Най-големите рискове, пред които България ще се изправи в условията на криза, ще бъдат за пенсионната система. Това заяви депутатът от Българска нова демокрация и бивш министър на икономиката Лидия Шулева. Според нея са необходими сериозни реформи в тази област. Депутатът от БСП Донка Михайлова обаче счита, че правителството е осигурило диверсификация на източниците за финансиране на пенсионната система с влизането на държавата като трети съосигурител. Сега, ние направихме една смела крачка и тя е държавата да влезе като съосигурител. Трети съосигурител, освен работодателя и осигуреното лице в пенсионната система. Тезата на БСП е защитена и в управленските проекти, че това е политиката, която трябва да продължи и че тази политика гарантира една устойчивост на системата в условията на криза. Какво означава държавата да бъде осигурител? На държавата парите са осигурител. Значи това е маскиране на дефицита. Защото има една огромна дупка от над 2 милиарда, която трябва да бъде попълнена. И вместо да кажем държавата субсидира осигурителна система, ние казваме държавата става съосигурител, защото то така или иначе е едно и също. И само една секунда. Тези пари не растат по дърветата, а идват от джобовете на данъкоплатците. Тоест, тези 2 милиарда, които държавата като съосигурител, както вие казвате, аз казвам, че това е прост дефицит, идват от данъкоплатците и от данъците. Няма откъде от друго място да дойдат. Но вижте, и в това няма нищо лошо. Въпросът е обаче, дали това намаляване на осигурителната тежест води до повишаване на мотивацията за плащане върху реални доходи. Защото докато получаваме, колкото и да намаляваме вноските, 5% да станат, не 10, не 12, не 18%, колкото искате, 5% да станат. При положение, че получаваш 30% от това, върху което се осигуряваш, няма да има никаква мотивация да го внасяш, така или иначе. 6% е, например, здравната осигуровка. Не е кой знае каква огромна сума. Ма като не получаваш нищо срещу това, как да го внасяш? Катастрофиралият